В свежото утро на Лазаров ден близо 1100 кандидат студенти заеха местата си в залите на Варненския медицински университет за предварителния изпит по химия за специалностите медицина, дентална медицина, фармация и военен лекар. За максимална прозрачност ръководството на университета избра теглянето на въпросите на кандидат студентските изпити да се осъществява по електронен път. Първа аудитория на сграда ректорат, присъствието на заместник ректорът по учебната дейност, професор доктор Албена Кираковска, произволно избрани кандидат студенти и родители, останалите кандидат студенти в залата и квестори, бе генерирана тестовата комбинация по химия. С помощта на софтуерна програма се генерират изпитните комбинации на живо сутринта пред вас като кандидат студенти и в видеоконферентна връзка с кандидатите, настанени и в другите изпитни зали на университета. Ясна е постановката на изпита по химия. Той съдържа два елемента. На първи етап ще бъде генерирана комбинация от две логически задачи, по една от материала върху неорганична и една върху материала от органична химия. Максимално бързо ще бъде копирана тази комбинация, разпределена и разнесено персонално копие до всеки един кандидат във всичките бази, където върви днешния изпит, за да не губите време. Изпитът ще стартира от този момент. На втори етап се генерира тестовата комбинация, съдържаща общо 30 въпроса, от затворен и отворен тип, от материала върху неорганична и органична химия. Въпросите в уникалната тестова комбинация са от сборника с кандидат студентски задачи по химия, издание на Медицински университет Варна. Всеки кандидат студент получи комплект с уникалната тестова комбинация, разпечатана непосредствено след изтеглянето й. Изпитът е с времетраене 4 часа и започна точно в 9 часа и 5 минути. Кандидат-студентите, които изберат да се явят на предварителните и на редовните изпити, участват в класирането с по-високата от двете оценки. Следват редовните изпити по биология на 1 юли и по химия на 8 юли. Успех на всички кандидати! Мисля, че се справих доста организирано, доста добре. На мен много ми харесва тук сградата и самия университет. За коя специалност кандидатствате? Дентална медицина. Силно се надявам да успея да влага. Доволен ли сте от оценката по биология? Ами, мисля, че ще ми стигне оценката по биология, но каквото стане, дано да имам късмет. Мисля, че човек, който е учил, съвсем спокойно може да си вземе изпита. И така, общо заето, надявам се да успея и ще видим, ако не на редовните. Хареса ли ви оценката по биология? Не, не. Заради един пропуск, но не е нищо фатално. Изпита по биология беше също много лесен. Наистина, просто аз допуснах една грешка и тя ми беше фатална. Но няма право на грешки тук. Трябва да си отличен. А за коя специалност кандидатствате? Медицина. Медицина. Медицина от отдавна желая това да правя и така. Медицински университет Варна, как го избрахте? Това първият ви избор ли? Ами да, първият избор е и... Имам още един избор, но главно той е план Б. Втори избор е план Б. Надявам се да е Варна и е първия. Аз съм учила и в чужбина и този университет наистина е на ниво и мисля, че тук искам, желая го. И мисля, че с цялата, изобщо като сграда и като инструменти, всичко е уникален. Смятам, че беше в рамките на нормалното и се справях добре според моята оценка. Обаче в сравнение с изпита по биология беше по-труден и така. А доволна ли сте от оценката по биология? Ами смятам, че да, но все пак ако излязат балите, по-точно мога да кажа. За коя специалност кандидатствате? Дентална медицина.